Здравейте! Казвам се Мирослава Иванова и съм преподавател по икебана към школата Студиецо. Занимавам се вече 8 година с икебана и съм много щастлива, че намерих своето хоби, моя икигай, и това ме разпуска страхотно. Успявам да релаксирам във всеки един момент, в който започвам с творчеството си с икебана. Днес ще ви покажа как се прави демонстрация стил морибана. Като начало искам да ви покажа първо с какви съдове работим. Това са съдовете за морибана. Те са ниски, могат да бъдат кръгли, какъвто е този съд в момента. Също така могат да бъдат квадратни, могат да бъдат правоъгълни. Може да използваме всякакви подобни съдове, които имаме вкъщи, за да направим нашата икебана. За стил морибана обаче е необходимо да имаме кензани. Това са ето тези, ако някой от вас не знае, с бодлички, различни форми имаме кензани. Това е един от най-хубавите кензани, Луна и Слънце. Имаме кензани 8 см, 6 см, 7, това вече самия вид какъв кензан ще изберем, зависи от съда, с който ще работим. Също така, понеже кензаните се повреждат, както и съответно се замърсява, имаме ето такъв инструмент, който използваме за изправяне на бодлички. Ето, например, ако бодличката, надявам се да виждате, е изкривена, с този инструмент си я изправям. Ако съответно кензана пък ми е замърсен, то тогава с другата част на това приспособление мога да си го изчистя. Другото, което е необходимо, когато правим икебана, то е валидно и за всякакви стилове, с които работим, са ножиците, които използваме за икебана, японските ножици. Те са специфични, с тях се работи малко по-особено, но в крайна сметка, който реши да се занимава с икебана, е добре да използва тези ножици, особено японските творци държат изцяло на тези ножици. Моята преподавателка, моя сенсей, Сумура сенсей, просто задължи всички мои ученици да започнат да работят с тези ножици, тъй като ние до момента използвахме малко по-обикновени ножици, по-евтини, за да не ни се натоварва толкова много бюджета. Сега морибана стилът е произлязъл в 18 век. Първоначално са започнали в икебана с много традиционните стилове на икенобо, в едни такива високи красиви вази, но икенобо стила е много сложен. Впоследствие измислен този стил морибана, който казах, че се работи в ниските съдове. Този стил реално японците са го създали с оглед на това ние, които сме от западния свят, да можем по-лесно и бързо да си правиме наши композиции. По принцип в морибана съда, казах, работи се с кензани, Луна, Слънце, ще работя аз днес. И когато правим нашата композиция, в зависимост от това къде ще сложим нашата икебана, ние може да решим икебана дали да има някаква конкретна форма, на къде да гледа и как да оползотвори пространството. Ето тук виждате една композиция, която направих днес. Тя също илюстрира този стил морибана. В стила морибана използваме 3 основни елемента. Сега ще ви покажа. Това е шин елемента, който символизира небето.
Сол е елементът, който символизира човека и хика е елементът, който символизира земята. Тези три елемента, когато правим така най-базови композиции, трябва да бъдат в абсолютна хармония помежду си. Икебаната трябва да бъде абсолютно балансирана, да взема мястото, което сме и предназначили, да има съответно обем. Сега, за моята композиция, понеже в момента е много трудно да се намерят цветя, аз съм подбрала цветни клонки, 3 вида цветни клонки, които са ето сега ще ви ги покажа тук. Това е клонка слива и два вида, които се различават като цвят от храст дюля. Тук ще играя с цветовете на дюлята по-светло и малко по-тъмен цвят на попка. Така, това е едно много красиво клонче, което ме вдъхнови и реших то да бъде моя шин. За да направя баланс в композицията, трябва да взема предвид и съда, размера на съда. Затова размера на съда, на база на него си правя съответно дължината на, съответно на клончето и режа под наклон. Така, сега, когато правим икебана, ние правим икебана в абсолютна така релаксация и се опитваме да медитираме по време на този процес. По този начин се отдаваме изцяло на нашето творчество и съответно успяваме да постигнем освобождаване от стрес. Клончето се реже диагонално, за да можем съответно да го сложим в посоката, в която искаме. Аз искам да направя една по-пишна композиция днес, защото съм вдъхновена от тези цветни клонки, които, знаете, ако времето беше хубаво, щяха вече да са прецъфтели. Но поради снега все още можем да им се радваме и да ги използваме. Тук искам да се подчертая малко линията, за това ще видим още малко от клонките. След което за моето сое ще използвам ето тези цветни, тази клонка, която казах, че това е дюля, дюля. Малко материал е твърдичък, така че иска повече усилие за обработването. Също така можем да си огънем и някакви клонки, ако по някакъв начин не ви харесва. В момента изрязвам всичко, което не ме вдъхновява, за да придам една хубава форма на клончето.
Така, сега, понеже кончето е тежко, ще използвам другата част на кензана, която е луната, за да мога да застопоря композицията, да не ми се играе. Ще преместя самата композиция малко, защото виждам, че е едно върху друго и не съм сигурна доколко виждате добре. Да, мисля, че така вече по-добре. Така. И сега продължавам вече с третия елемент. Който отново ще е клонка, само че малко по-светъл цвят. И вече си по-разпътила. Трябва да си обработя клончето добре, да му предам линия. В икебана това, което е много важно, е да може да си изберем една линия, която ни харесва, ни вдъхновява и да я илюстрираме нея в нашата икебана, да я подчертаем. След като съм направила трите елемента, които искам да изобразя, започвам да правя съответно подчертаванията на тези три елемента. Аз, както казах, ще направя една по-богата икебана. Ето следващото дюши, което искам да използвам. Отново е необходимо да подрежа и да махна това, което ми харесва. Така винаги, когато реда икебана, гледам на къде ми гледа съответно клончето. В случая виждате, то си има изявена линия и това му е лицето. Аз ще го използвам като дюши, както казах. Искам то да гледа напред. Това е съответно елемента, който поддържа основните елементи. Дюшито означава поддържащ елемент. Поддържащ елемент означава, че този елемент трябва да подчертае останалите елементи. Да не е той фокус на икебаната, но да ги подчертава. Така, ето следващото дюши, което вдъхнови с линията. Виждате тук каква прекрасна линия има. И аз искам да я използвам. Затова ще я подчертая малко повече. И съответно ще използвам тук, като отпред малко по-късичко трябва да го направя. И тук има още един елемент, който не ми харесва, който виждам. И съответно ще го сложа. Сега, когато го слагам, вече се вижда, че трябва някои от елементите да ги скъсам. Даже направо ще го махна, ще изчистя още малко това. Не го направих в началото, защото е важно
човек, нали, да не вижда колко са красиви тези пломки. Ако отрежеш нещо и после не може, няма как да го върнеш. Така че много добре трябва да премисляме кога какво режеме, когато материалът е оскъден и в същото време доста ценен. Така. И сега вече тук мога да още малко да обрежа това, което не ми допада. За да подчертая съответно дадена линия. Така. И сега трябва да продължа с цветния център, който искам да представя. Така, както казах, доста са твърди тези пломки, трудно се режат, така че трябва да се внимава. Имат и бодли също така. И сега започвам вече самия цветен център да си го запомням. И тук вече слагам поддържащи елементи толкова на брой, колкото бих искала да сложа. Няма някакво ограничение, просто както казах в началото, искам да направя една малко по-богата композиция. Затова клонки. И мога и това много. Че много голям клон и всъщност дебело и всъщност на кензана вече няма място, така че няма да слагаме цветен материал. Ето искам и това дюши да сложа. В тази част на композицията. С това малко ще го почиста и ще му придам една хубава линия, която да използвам.
Така, сега аз почти съм готова, още малко ми остава да си довърша композицията, но първо ще трябва да разчистя тук, за да мога да видя как е композицията на чиста маса съответно. Вие, ако имате въпроси, моля, пускайте ги, има чат отстрани на лайфа. Ако случайно нямате Google акаунт, може да ги пуснете като съобщение на страницата на Miracle Ikebana. Ще го получа веднага, така че ще мога да ви отговоря още сега. Сега, докато правим морибана, композицията, когато имаме цветя, подрязваме под вода. Винаги имаме ето такова съдче до нас, ето тук го показвам, в което си подрязваме цветя под вода. Тъй като аз обаче нямам цветя, затова не ползвах в момента това съдче, но принципно под вода означава поне 1 см вътре и съответно да може да пие повече вода и да живее по-дълго. Така, и сега да ви знам композицията. Ето може да видите композицията на демонстрацията. Ако искате да получавате от нас информация за видеята, които правим, може да се абонирате за YouTube канала. Също започваме онлайн курс по Ikebana, който има желание, може да направи запитване на лични съобщения или по имейла. Благодаря ви, че бяхте с нас и ви пожелавам един цветен и хубав неделен ден. До скоро!